Вие сте изобретател на система за самолечение. Това, което сме създали, не е панацея за болести. Тази система разчита на силните хора. Виждал съм изцеляване на цироза на черния дроб. Виждал съм десетки хора, излекувани от рак на мозъка, излекувани от захарен диабет. Но също така съм виждал хора, на които нищо не им помага, защото всичко зависи и от самия човек. Предизвиква ли човек сам болестите си? Да, жънеш това, което посяваш. Повечето хора в града нямат семейства. Или семейството има едно дете. Те са решили да живеят за себе си, като кучетата. Това се нарича рай на егоизма. За някакви си 30 години извратеното се превърна в норм. Нормой. Градската култура е като интелектуална болест, холера. С нея получаваш кратко удоволствие, като от хероина. И заради такива удоволствия с теб ще приключат усилията на поколения твои предци. Содом и Гомор са последното проявление преди окончателната гибел.